Здравейте хора, аз съм Симона и днес ще започна нова рубрика в канала, именно меню на деня. И ще ви покажа какво ям през деня. Да, нека да започваме. Закуската ми ще бъде първо един чай на Twinings. Сега ще се избера кой, защото има няколко вида. Зелен чай. Реших да бъде зелен чай. Да, може би. Зелен чай на Twinings. Ключа водата да зарежда. И ще закусвам филика от ето такъв хляб. Той е за тостер. Баба ще ми го препече. Ето от тези ще сляза долу, не от по-равните, но от тези. И с филет. Масло и филет. Така, извинете. И да, ще ви покажа след малко моята закуска. Хора, само да ви кажа, днес е 29 юни и аз пия чай. Толкова е горещо. Днес не е чак толкова горещо. Всъщност днес е малко студеничко. Да, подухва леко. Ето малко. Да, но ме боли гърлото. И да, сега искам да ви покажа сладкото, което имаме. В момента се пекат филиките ми. Имам ягодово сладко, мед, чиличката Майя, мед, отново ягодово сладко, кайсиево сладко, отново мед, отново кайсиево сладко. От всичко по две. Добре, така ще направим. Ето, от всичко по две. Много са хубави, много са вкусни. Но сега в момента, за жалост, няма да си ги направя, защото си правя филийки с филе. Иначе, може би ще да закусвам веснятки с банани, стреснаме и чия със, нещо от сорта и кисело мляко. Чая ми почти мисля, че е готов. Да, готов е. И филейките са готови. И сега ще се включа. Та-да-да-да-да! Ето е величествената ми закуска. Хляб препечен на тостер, точно хляб за тостер с маргарин и филе. Не съм веган, само да уточня, нито вегетарианка. Яда си всичко. Чая исках да е сламка, тъй като не знам, просто исках да е сламка. И малко ще излежа пакетчето. Той пак принчи и да, сега ще я изпапам. Хора, само да уточня, че за обяд ще хапна яйце с шарна сол, червен пепер и сол на гигант, нали, яйце мучи, с едно яйце с нарязан домати сол, две тостер и една чаша фанта портокал. Сега ще ви поснимам. Хапнах ето този снак, който е на Best Foods, Bestini с сирене е моя. Много е вкусно. Вече го изядох. Няма нищо. И пия фанта. Пия фанта и си спих целия буркан вода.
фаза с едно. Да, хора, искам да завърша меню на деня. Ще вечерям бяло филе, риба с маринована, бяла риба с маринована, с салата зеле и томати, фанта и общо взето това е. Накрая може би ще сложа снимка. Да, това беше клипа. Напишете ми в коментарите дали искате още такива клипове от мен. Съжалявам, че не се виждам. Дайте тълзъп, абонирайте се за канала ми и ще се видим съвсем скоро с ново видео. Чао!